Това никога не знаеш къде ще видиш един тибетски монах да Мучи. да мучи. Наистина да прави. Абориген? Какво? Да седна пак на трона. Да ги повядам. Ето, това е нашата Деши в нейния заден двор. Деши, как е задният двор? Я да видим до тук какво се вижда. Задният ми двор е великолепен. Колко лепен? Превъзходен. Гръцка превъзходна. Ето, Иво замерва водата. Тибетския монах ползва инструмента за гребане. Дали ще стигне до някъде? Ами ще стигне до там, до където постигна силите. Със сигурност е старателен. Да, малко и... Още малко и се тръгне. Някакъв задник тук влезе в казар. Това сигурно му е задния двор. Сигурно. Нямам друг. Да. Тибетския монах се отказа от атака на островите. А подготвя ли се? Значи да очакваме да се върне. А това сигурно ще го превърне в копия. Не, това ще го превърне в Бо. Не, това е Бо. Бо. Това е подготовката на тибетския монах, се превръща в древновизантийски копия хвъргач. Иха! Направо изби рибата в тревата. Отива, взима си инструмента и продължава. Само е помощният инструмент. Това тук е задният двор. Задният двор, да. Вече казахме това нещо, но нека да се повторим, защото то повторението. Всички сте поканени на парти в задния ми двор. Мале, това как звучи? Ама представиш ли си верно е тук да има такива само за партито? Това е столчета тип штъркел с масички и едни такива сламени чедърчета. Маре, малко хамачета все пак. Е, хамак в водата ли, как? Божо? Как? Ще се намокриш. Това е целта. Люлееш се и ти мокрее. Не, тук това беше възмутително поканата за задния двор, аз налагам цензура.